Това, което забелязвам, за жалост, е, че особено около матурите, когато деца получават паник атаки, получават те наречените бърнаути и е много грозно да видя... Стресът е много голям в този период. Да. Както казахте и вие, и за учениците, и за родителите също. Точно определено, но докато един възрастен човек, той веднага може да прецени какво се случва и може да контролира тялото и емоциите си. Тези тинейджери бушуват им хормоните в един такъв период, в който търсят себе си, не знаят какво се случва, в същото време мразят света, ненавиждат всичко, което се случва около тях, търсят някакъв начин да избягат и изведнъж като дойде и нещо, което те не могат да преработкат емоцията, тогава това става страшно, тъй като повечето хора не осъзнават как точно тази възраст започват тези проблеми напред във времето да се развиват и в един момент става много голям проблем, особено след като те завършат гимназия.